Казвам се Майя Попова от град Петрич. Намираме се в нашата оранжерия. От 20 години се занимаваме с производство на зеленчуци, основно краставици и домати, оранжерийно производство. Имаме около 60 декара оранжерии, обработваме. Но тази година, за сега, първа реколта, имаме само 10 декара краставица. От много години работим с сортовете на Синджента. Тази година сме се спряли на сорта Виго. И това, което мога да кажа за Виго, че ни впечатли с много мощно растение. Зарежда по 3-4 краставички на лист и до сега нямаме аборти, което за нас като производители е голям плюс. Наблюдавам, че няма краставична мозайка, не се е появила поне до сега на този етап, проявява устойчивост. Краставицата е разсадена края на януари месец. Започнахме да берем някъде края на февруари, началото на март. Започнахме да берем. Бранките са впечатляващи, на ден около 300-400 и над 400 кг от декар ние берем краставица. Реколтата ни ще продължи до юли месец, някъде може би края на юли, като планираме да заложим и втора реколта, пак краставици и домати. Така че почти целогодишно отглеждаме. Почти целогодишно. Декември месец правим разсадопроизводството, разсада си правим и януари залагаме до октомври-ноември, докато може да се отглежда без много отопление. Това друго, което искам да кажа, ме впечатли, че отоплението, поради, знаете, високите цени на енергоносителите, отоплението е малко икономично и въпреки това корена се справя перфектно. Не е без отопление, но малко по-икономично е отоплението ни и въпреки това корена е много добре. Вкусовите качества също много ни впечатлиха, защото всичките си приятели, на които дадох краставици за салата, всички се обадиха и казаха: за първи път ядем краставица с вкусна краставица. Искаме само от тези краставици.